Здравейте! Аз съм Иляна Лазарова, а вие сте с рубриката Приказки за косата. Пърхотът. Досаден и видим, но дали е просто козметичен проблем или скалпът ви се опитва да ви каже нещо важно. Много хора смятат, че пърхотът е само естетичен проблем, но в действителност той често е сигнал, че нещо не е наред с микробиома на скалпа, а понякога е сигнал за вътрешно състояние. Ако пърхотът е придружен с сърбеж, зачервяване или лющене на кожата, това може да е сигнал за по-сериозен дерматологичен проблем, който изисква лечение. Често срещам мите, че пърхотът е свързан с лоша хигиена. Не винаги е така обаче. Дори при най-стриктно миене на косата, пърхотът може да се появи, което е сигнал, че има някакъв проблем в кожния имунитет, функцията на масната жлеза, което често е свързано и с вътрешен здравословен проблем. Не пренебрегвайте пърхота, той може да бъде знак за проблем със здравето на скалпа. Потърсете помощ от лекар-трихолог, за да получите правилната диагноза и лечение.